Здравейте, това е моята книга "Щастието е избор". Много впечатляваща, завладяваща книга, която се чете на един дъх. Ще ви покажа съдържанието. Ние ще откриете как да бъдете щастливи, как да постигнете душевен мир, как да изградите един по-добър живот, лесни техники и формули за щастие. Ще намерите бързи и лесни решения, как да се справите с проблемите и провалите. Защо да оставяме щастието за после, като може да сме щастливи сега? Който иска от моите книги, може да посети страничката "Книгите на Иванка Петрова" във Фейсбук. Може да ги намерите в книгите в книжарница Хеликон, Стор.бг, на книжния пазар. Може и да ми пишете налично, да си вземете от мене с автограф.